Здравейте, потребители на Assyrian Gaming, аз съм Гелона и в този клип искам да покажа една тактика. Как да влезете на бомба. Следна тактика е 2-2-1. Какво ще рече 2-2-1? Двама на един на мид и двама на Б. Така, нека започнем първо от Б, защото мисля, че там е най-лесно да се влезе. Там е най-лесната част от тази тактика. Така, когато стане 1.30, не, 1.15, когато стане 1.15, то е един от Б. Преди това, ще се върнем преди това. Преди това, двамата на Б, един стои и си гледа андър. Другия просто стои и си гледа апартамент. След което като стане 1.15, този един от Б прави следния смолк. Един смолк тук, пада той на шорт и влиза тук те с него съотборник през андър. Се надявам да е станал смолка. Добре. Не стана. Така че смолка е тук вече. След което тези двамата от Бъто стоят андър и чакат да им смолкнат Window. Този от мид какво прави? Един флаш тука. Да може флашне човек, който е тук. След което той може да направи следния смолк, ако не го бъгна, не? Да, как да е. Смолка идва тук и те влизат. И този от мид идва с него конектор. Този от конектор вече гледа гръб, нали? Някъде не ги гърби. А другите двама просто си влизат. Но при да влезат, тези от така какво правят? Този на рампа, когато стане 1.8, фърля един молотов тук. Да може да запуши рампата. Никой да не може да мине. След молотова фърля един флаш и идва тук. След което чеква близо късо и вижда, че няма никой. След което прави следния смолк. Дълно и той ни бъгне. Стана. И както виждате, тук те не ви виждат, освен от стейрс. След което идват този от what the fuck лична. Идва тук. И дава инфо за City. След като е дал City, нали вече казал, че е чисто прено, този от Palace прави следното. Идва тук. Става така. И фърля следния флаш. Флаша пада тук. И най-вероятно ще флашне той от стейрс. Но след като флашне той има 3 секунди да фърли следния смолк. Ето така. След като фърли смолка вече, нали, запушил джангла, тези от конектор спокойно могат да влезнат, да чекнат стейрс и да се влезат вече нато. И Палас влиза и от рампата влиза и така. И това е общо взето. Дълно съм помогнал на хората, които не знаят тактики. И да, чао.